Bronze medal will be presented by Despa Katelieva, director of the Bulgarian national teams and world champion. Второто място и сребърното отличие ще бъде връчено от госпожа Елена Лазарова, главен менеджер в магазините на SLS Фреди, официален спонсор на момичетата, обличани са от 2011 от Елена Лазарова и SLS магазините. Тя е световна европейска шампионка с ансамблите. И първото място и златният медал ще бъде награден от госпожа Константина Градева Василева, директор здраве, безопасност и околна среда в Dundee Precious Metals. The silver medal is presented by Elena Lazarova, representative of SLS and world and European champion. And the gold medal is presented by Konstantina Gradeva, director of Health, Safety and Environment Department of Dundee Precious Metals. Трето място и бронзов медал за представителката на Украина Виктория Оноприенко. Third place and bronze medal for Victoria Onoprienko from Ukraine. Второ място и носителка на сребърно отличие в този финал. Вашите аплодисменти за Боряна Калейн, България. Second place and silver medal, Borjana Kalein from Bulgaria. Първо място и златен медал в финала на бухалки. Моля вашите аплодисменти за София Рафаели, Италия. And the winner of the gold medal, Sofia Raffaelli, representing Italy. Специални козметични подаръци от Seventeen, а Боряна Калейн получава и бижу от Златарна Целие. The medalists receive gifts from cosmetic company 17, and Borjana Kalein also receives a gift from Zlatarna Celie. Уважаеми дами и господа, химнът на Италия. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Italy.